Здравейте! Пак съм аз, обещал съм ви от предния път, че днеска перало на горение модел WA22S съм ви обещал, че ще тръгне. Предния път ви показах и ви казах, че имаше проблем с платката, т.е. програматора на пералната. Аз преди клипа, преди колегата да почне да ме снима, той малко закъсне, защото беше на адрес, запоиха резистора и транзисторчето, т.е. трябва. Ето ги тук съм. Ето ги. Това. Това. И ето това. Това са електронни компоненти, където свързва към блокировъчния ключ. Блокировъчният ключ, за съжаление на клиента, и той не работи. При такъв случай трябва да се шунтира, т.е. да се даде накъсано. Не го правите това вие, защото можете да гръмнете. Така. Сега шунтираме така. За да излъжеме да тъмне пералната, защото и буквално и ключа не работи. За съжаление този ключ струва 30 лева, таки не се намира. Пералната е 8 годишна старичка и се намират. Днес съм я търсил, но не се намира. Така, сега шунтираме тук. Добре. Само не трябва да изолим банче малко. Колега, да знаете, да сте го забавили. Да, ето го. Да изолираме нещата, защото пералната, знаете, скъпи приятели, че мърдат, не се навилирани хубаво при центрофуга и да не стане гаф. Ние сме длъжни да дадем гаранция, както го правим, разбира се, да дадем гаранция на клиента. Аз съм обяснил, че ключа не работи и съм казал какво трябва да следва и да прави. Но за в бъдеще ще го сменим. Така. Само да изолираме и да си възстановим нещата. Такива да са си. Така. Добре. Така, сега слагаме, даже може да я пуснем. Бихте ли я пуснете, колега? Да, пуснете, обичате да видим дали само да покажем на зрителите. Така. Ето вижте. Работи пералната. В момента съм е стартирал на центрофуга и би трябвало да почне да центрофугира. Значи
Да, видим и